На какво е способен човек за да бъде богат? Какво губиш, когато печелиш и готов ли си да платиш цената? Шест врани от Лейбър Дого ни разказва една зловеща история за опасни престъпници. Кас получава оферта за смъртоносен удар, който ще го направи богат отвъд най-смелите му мечти, но той не би могъл да се справи сам. Те са много и са заедно, но има моменти, в които са готови да се убият един друг. Шест врани от Либърдуго е трилър, който ще те отведе в свят на безредие, алчност и беззаконие.